السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. एक सवाल आजकल Bismillahirrahmanirrahim. В името на Аллах, любовта, милосърдния. През тези дни един въпрос хората питат, особено младите момчета и момичета питат този въпрос и казват, този въпрос идва от тези хора, които са против религията, или те нищо не знаят за религията и мислим, че те са далече от религията. Те казват, че ако човек има добър морал, тогава той има материално образование, тогава дали има нужда той да има религията, да вярва в религията. Хората казват, че религия, човек само вярва в религия да показва да има добър морал, но ако той има добър морал, тогава каква е нужда от религията? И хората, които работят за материалния свет и сравняваме на тях с религиозните хора, например мусулманите, тези хора винаги обвиняват на исляма. И гледаме, че хора, които днес има религиозните хора, те не вършат така, както трябва. Особено мусулманите не вършат каквото ислям казва на тях. Онези мусулмани, които не са добри в своята религия, те не вършат така, както ислям казва. Затова хората обвиняват на исляма. И така хората отдалечават от религията. И неверните хора опитват, че младите момчета и момичета да отдалечават от религията. С различните неща опитват това нещо. Особено който ние гледаме, учени има в западните държави. Те когато гледат тези неща,
казва, че хората да имат развитие в образованието и няма нужда за религията. Затова младите момчета и момичета те не разбират какво да направят и така те започват да говорят срещу религията. И понякога те питат тези въпроси на своите родители. Или техните, когато гледаме на родителите, когато техните родители слушат тези въпроси от своите деца, те не могат да дадат отговор. Или те са заети, или те нямат знание как да дадат отговор на този въпрос. Те не могат да отговарят. Понякога те мълчат и понякога те не вършат такива неща, чрез които те да отговарят на своите деца. Онези неверници, които не са религията, те обвиняват религията, но ние имаме тази религия, която се казва Исляма. Исляма решава всичките проблеми на човека. И родителите гледаме, че те не вършат така по учението на Исляма, затова те не могат да дадат отговор. И понякога те мълчат и децата, когато не имат отговор на своите въпроси, те мълчат пред родителите, но когато те са свободни, те обвиняват религията. Затова, че най-хубавото учение има в Исляма, но гледаме в ислямския свят има такива хора, които отидоха далече от истинската религия. Тогава ние трябва да гледаме, че как че всеки човек да гледа, че дали той подчинява на религията. И ние също и нашите деца трябва да подчиняваме на истинското учение на Исляма. И така, подчинявайки на религията, човек може да има успех. Имаме една съвършена книга, Коран, и делата на пророк, пример на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, той ни е дал съвършен пример от Корана. И от неговия пример ние гледаме, че той е показал своите дела на своите последователи. И неговите последователи имали много голямо развитие в обществото. Тези последователи знаели как да използват религията, как да подчиняват и как да постъпват в материалния свят. Затова нашите, които са родители, те трябва да помнят, че ако те искат да възпитават на своите деца, тогава те трябва да подчиняват, да вървят по пътя на тези последователи на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. И трябва да също да гледаме, че какво е отношение между религия и в материалния свят. Ако родителите ще мислят тези неща и помнят тези неща, тогава те могат да възпитават своите деца. И младите хора, когато ще разбират тези неща, те ще принадлежат с религията. Тогава те ще знаят, че учението на Исляма е съвършеното учение. И онези хора, които говорят с тях срещу религията, те няма да ги слушат. Такива въпроси са издигнати от онези хора, които са неверници. И ние слушаме такива въпроси.
и те обвиняват на религия и срещу исляма говорят и дават също другите въпроси, които са срещу исляма. Защото тези хора не могат да разбират учението на исляма и в ислямски свят гледаме, че ходите не разбират този въпрос и те искат да решават този въпрос с такъв начин, който не е от учението на исляма. Те могат да имат развитие в наука, в учението. Затова в нашето време Аллах е изпратил обещание Масия алейхиссалату вассалам, че чрез него ние имаме истинското учение на исляма. И ние ахмадите може да разбираме как да дадем отговор на такива въпроси. И ние може да разрешаваме тези проблеми. Втория халиф Рази Тала Анху е говорил за този въпрос в един проповед, че какво е отношението между добрия морал и материалния свят и в учението на религията. Ние гледаме, че пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям е дал най-добрия пример от своите дела. Какво е отношението между тези трите неща? И той ни е показал, че какво е истинското учение. Както преди ви казах, че той е говорил за този въпрос. И сега ще ви дадем обясня тези неща, че ние казваме на света истина, че ислямската религия е истинската религия, която може да разрешава тези проблеми. Аллах е дал на нас тази религия. Тази религия е много близо до човешката природа. И ние може да казваме, че ислямът е религията на природата. И всичките морали и светските неща и свързани за религията ние намираме в него, в нея, в исляма. Онзи човек, който вярва в религията, той никога не може да различава морала от религията. Когато той мисли, че той се нуждае от религията, той няма да отдалечава от материалния свят. Така, ако човек така ще прави, тогава той няма да има развитие в своя живот. Те се принадлежат с един на друг. Но въпреки, че те трите неща са едни, но има разлика. Онези хора, които не вярват в религията, те казват, че те имат добър морал. Защо те да вярват в религията? Но един истинския вярващ винаги казва, че истинската религия дава истинския морал и материалните неща. Това е разлика между мисленето на един вярващ и един невярващ. И ние, които сме ахмади, ние може да решаваме този проблем. Ние казваме, че ислям е тази религия, която дава много хубав отговор за този проблем. Но тези мусулмани, които ние има сега гледаме, те не знаят истинското учение на религията.
те мешат материалния свят с религията. Те не могат да правят разлика между тях и те казват, че всичко е от религията. За молитвата, постенето и за човешките работи. За всяко нещо те казват, че то е принадлежи само с религията. Той казва, че то е част от исляма. Ако някой няма да ги подчинява в тези неща, които те казват, че той е неверник. И те не могат да правят в разлика между тези неща. Ако ще мислим както тези ходжи казват, тогава всичките хора, които има в света, те стават неверници. Затова една група пада на другата група, мислейки, че другата група не подчинява на тези неща, които те имат. И те казват, те правят своето учение, своите заповеди и закони. И това гледаме в Сирия, в Ирак, в Афганистан и в другите държави. В Афганистан те използват религията за своите мислените неща, за своите закони. И ние гледаме в Ирак и Сирия, че където те самите правиха мислена ислямска държава. И гледаме там отиде един журналист от Франция, той беше там. Той е виждал там всичките неща и питал на хората. Когато той е питал на местните хора, и той също имаше малко знание за Корана и за традициите на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Той е дал въпроси там на хората. Той е казал, че това неща не е от религия, ислямска религия. И там хората отговорили на него, че ние не знаем нищо, дали това има от Корана или от живота на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Те казват, че ние имаме нашите закони и ние ще изпълняваме нашите закони. И в този тук гледаме, че откъде идва този раздор в исляма. Когато те създават своите закони и тогава гледаме една група върши, подчинява своите закони и така те правят нови закони и те започват да убиват невинните хора. В ислямската история гледаме, че различните хора претендирали с различните мнения учението на исляма. И така тези хора мешиха материалните неща с религията. И ходжите, когато мислят това така, и те казват, че човек, който няма да подчинява на нас, той ще отдалечава от религията. И така има хора, които не са неверници са. Те гледаме, че имат развитие в света. Те казват, че няма нужда от духовността. Може да имаме развитие само чрез човешките дела. Ако един човек има морал, тогава той може да има полза от морала си. И когато говорят за религията, казват само неграмотните хора, които имат малко знание, те само имат полза от религията, защото те чрез религията
пазят себе си от малките грехове и починявайки религията, те нямат много голяма полза от религията. И така те обвиняват. Те казват, че щом те имат морала и те не се нуждаят от религията. Но когато гледаме, че материалните неща, че морал и религия, те са много близо до един на друг. И човек не може да различава на тях. Затова ние внимателно да гледаме на тези неща и трябва да гледаме пример на пророк Мухаммад Мустафа саллалаху алейхи ва саллям. Той ни е дал знание как да правим разлика между материалния свят, морала и религията. Неговия живот показва най-добрия пример за тези неща. На едно място той казва дуа мукли бада. За духовността той казва, човек трябва да опитва да има развитие в духовността. Само материалните неща не са достатъчни за човешкия живот. Когато той има развитие в духовността, тогава той има истинския успех. Тогава човек ще има връзка със своя Бог, както едно малко дете има връзка със своя майка. Човек, онзи човек вярва, че неговата молитва ще бъде приета при Аллах тогава, когато той вярва, че неговите думи ще бъдат прияти при Аллах. Втория халиф каза, в молитвата има трябва три неща. Първо, човек трябва да моли от своето сърце. Второ, на когото той се моли, той ще приема неговите молитва, той има сила да приема неговите молитви. Трето, от своята природа той трябва да прави връзка със своя Бог. Ако такава връзка той ще има, тогава автоматично той ще моли на своя Бог. И тези неща човек може да ги мисли, че те са от неговия разум. Ако човек казва, че той се моли на онзи, който не може да слуша неговите думи, който няма сила да изпълнява неговите думи, тогава той няма да се моли на такъв Бог. И трябва да има духовна връзка с Бога. Както едно дете има връзка с своя майка. И пример има за едно дете и майка. Детето има природна връзка с своята майка. И тогава той винаги вика на своята майка. Едно дете, което може да се удави в една река, той знае, че неговата майка не може да плува. Но пак той ще се моли на своята майка да го пази. Той няма да вика на някой друг човек да го пази. Защото той има една природна връзка със своята майка. Затова пророк Мухаммад Мустафа саллалаху алейхи ва саллям казал, дуа мукли бада. Това означава, без молитвата човек няма да има съвършената връзка със своя Бог. Така пророк Мухаммад Мустафа саллалаху алейхи ва саллям казал, че между човек и Бога има такава връзка, както едно малко дете има връзка със своята майка. Затова, затваряйки своите очи, човек винаги да тича към своя Бог. Чрез живота на пророк Мухаммад Мустафа саллалаху алейхи ва саллям ние гледаме такива примери
и такива неща от неговия живот, той отнасяше със своите жени към своите жени с много добрия начин. Той пазеше морал в своята къща, помагаше на своите жени. Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям с толкова дълбоко гледаше тези неща, че ако от жените му някой жена пила вода, тогава той е поставил своите устни на същото място, откъдето неговата жена е пила водата. Това гледаме, че е едно малко нещо, но колко дълбоки чувства имаше пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. И той показваше внимателно, че ако той върши такива внимателно малки неща, вижте за големите неща, както е обяснил на нас. Той е дал на нас съвършено учение и такива съвършени примери, че в целия живот, от своя живот, той ни е показал добър морал за човешките връзки помежду си с родителите, с роднините и с обществото, и така и за грехове, за лъжа, и за другите слабости. Всичко той обяснил на нас. Никой друг човек не може да показва такъв човек, дори той да има, той да се ражда 20 пъти в този свят, но той не може да показва този характер, както пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям показал. И така и пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям даде учение, че пътищата да бъдат широки и мръсната вода трябва да има място, как да тича по улиците и как да построят неговите последователи къщи широки и хубави. И той е дал това учение на своите последователи. И вижте, това е за материално нещо, но той обяснява тези неща на своите последователи. И така е, той научи на своите последователи как да те правят бизнес. И всичките неща ние намеряме в неговия живот. Но сега, в сегашното време, ходите не правят разлика между материалните неща, между религията. Те казват, че всичко е религията. И така те грешат. По време на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, последователите един път садили фурмите, мушки дървета и женски дървета на едно място да дадат плод. Но когато той е гледал това нещо, той е питал на тях и казал, защо вие садете заедно тези дървета? И тази година те изоставили да правят така. И нямаше плод тази година, както трябваше. Тогава пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям питал, че защо няма толкова плод, както другите години. Те казаха, че ние не правихме така, както вие казахте на нас. Тогава пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям каза, че за материалните неща вие знаете повече от мен. Затова вършете както вие искате. Така той е различавал материалния свят и религиозния свят. Вижте, те са думите на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Той винаги говореше под заповеда на Бога. Но тук ние гледаме, че те са същите от неговите думи.
къде той различава материалния свят с религията. Но сега ние гледаме, ходите казват, те казват, че всичко е от тях, от религията. Ако някой няма да подчинява на тях, той е неверник. Защото хората казват, те казват на хората, трябва да подчинявате на нас. Или неверниците казват, те казват, че всичко получават от материалния свят. Те не се нуждаят от религията. Вижте, те какво казват. Че те казват, че това не е въпрос, че как Бог е създал света. Хората са създали на Бога. Наузбилла мин залик. Защото те казват, че хората мислили и правили различните опити. Колкото казва, че колкото човек има знание, той може да показва добър морал. Така те отдалечаваха от религията и мислиха нещата. И тези неверниците казват, че човек е правил различните опити. Първия опит не беше успешен, тогава той прави различните опити. И най-накрая тези философи, философери, те казват, че най-накрая човек е успел, че хората казват, че има Бог. Защото те направиха един Бог от своите мисли. И от тези философерите имаха и такива, които също вярваха в Бога. Но в нашето време, които имат хора, учени хора, те толкова отдалечаваха от религията, че не мислят нищо за Бога. Те казват, че това е само една мисълта на човека, че има Бог. И така те отдалечават от религията. По името на западното учение те отказват от Бога. И казват, че трябва само да има развитие в морала и в материалните неща. Не се нуждаете от Бога. Техните мисли разпространяват в света. И същите мисли ние гледаме в ислямския свят. Те също казват, че те не могат да правят разлика между материалния свят и религията. Те казват, всичко е от религията. Неверниците казват, те отдалечават от правия път. И тези ходжи също отдалечават от правия път. Само Ахмадите са благословени, защото обещания Масия алейхиссалату вассалам е дошъл. И той е обещавал на нас правия път. И така той води на нас към правия път. Той е казал на нас, че ние винаги да се обърнем към нашия пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Защото той е обяснил на нас правия път и ние трябва да вървим по правия път. И така ние ще получаваме истинско добро, добрини. Каза, вали нафсе ка лека хаккан, вали зоджи ка лека хаккан. И пророк каза, че твоето тяло има право на теб, твоята жена и твоите съседи имат право на теб. На първо
той каза, първо, че човек да се моли, второ, той трябва да има сила в себе си и промяна в себе си. На трето място, той в когато върши нещо, той трябва да върши както трябва. За първата точка, за човешкото тяло, човек трябва да се моли и да промени себе си. И така той ще може да изпълнява правата на себе си. И за жената си той трябва да се моли и да помага и да бъде добър с нея. И така той трябва да помага на своето семейство. И така да ги помага в светските неща. И така и ние имаме съседи, така трябва да помагаме на тях също. И така ще можем да изпълняваме правата на съседите си. И така ние може да ги проповядваме истинското учение на исляма и ще помагаме на тях със своето знание. И така ние може да помагаме на съседите и също на обществото. И ако всеки човек така ще прави в обществото, тогава цялото общество ще има развитие в религията и също в светския живот. Мусулманите за това няма развитие, защото че те само казват, че говорят за религията, не могат да правят разлика между материалните неща и между религията. Каквото те мислят от себе си, казват, че това е религията. Те не починяват на тази религия, която е дадена от Бога. Те казват от сами себе си новите закони и казват, че това е религията. Затова те нямат развитие. Затова те не могат да показват хубостта на исляма пред другите. И така те отдалечават от правия път на Аллах. И затова гледаме, че един мусулман убива на другия мусулманин. Те изоставиха религията и така те нямат развитие в материалния свят. Те убиват на невинните хора заради своите закони, които те направиха. Затова ние когато гледаме такива неща, когато те казват така, казват, че ние вършим всичките неща само за този живот, не за следващия живот. И мусулманите, които гледаме, те нито има материалния свят, нито религията. Неверниците и мусулманите те оставиха правия път. Затова Аллах изпратил на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Когато има такъв раздор в света, тогава Аллах изпраща своите пророци. И когато пророк идва, той постави всяко нещо на неговото място. Светския неща на своето място, религия на своето място. И казва, че те не принадлежат един на друг. Ако
човек има развитие в религията, той автоматично получава развитие в материалния свят и в морала. बहरहाल इन दोनों तरह के लोगों की इस्लाह के लिए इस जमाने में अल्लाह ताला ने Това не е задължително, че човек не може да казваме, че един човек हालात में е много добър, защото той има развитие в света. जो सही रहनुमाई करके मजहब को За това пророците идват, че хората да приближават до своя Бог. अखलाक की जगह और दुनिया को दुनिया की जगह रख И те поставят जाहिर тези други неща под религията. Когато човек има религия, той автоматично ще има развитие в морала и в светския живот. अपने कमाल से И всякакво развитие ще получава човек, онзи човек, който е вярващ. अखलाक की निगहदाश्त से मादियत की दुरुस्ती भी लाजमी है मगर ये नहीं हो सकता या ये И хора, които са против това, те само могат да вършат दुनिया दुरुस्त हो работи за светския живот. मिल जाए वहाँ तरक्की कर रहा हो उसके अखलाक भी दुरुस्त हों За пример, за духовността на човека, उसका मजहब भी दुरुस्त हो इसकी वजह ये है те казват, ние може да казваме, че един човек इंसान को може да човек да идва отгоре надолу, но от долу нагоре човек не може да отива. उसने Затова човек, ако има религия, और मादी तरक्की को той може да има развитие в морала и в светския живот. जो करे उसे बाकी Но един човек, който не е верник, той не може да има религия, защото कामिल मोमिन को той само мисли за светския живот и за морала. सिर्फ दुनियादार हों उनके मुतालिक अल्लाह ताला फरमाता है कि दल्ला सायो हूँ फिल हयात दुनिया Онзи, който вярва в религията, उनकी सब कोशिश той получава всяко нещо. И като последователите на Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям की मिसाल देते правили бейт на रूहानियत के कबूल करने Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, те не правили бейт, че те само ще имат религия и няма да имат светския живот. जाने वाले के लिए Те получавали всичко нещо от него, बस मालूम हुआ всяко нещо от него. दुनिया में Те също имали религия, добър морал и развитие в светския живот. लेकिन एक जरिया मुश्तरक भी है По това време мусулманите винаги говорили истината. ताल्लुक पैदा करना है В бизнеса अखलाक के लिए те कोशिश करने говорили से मिल जाएंगे за истината. मादियात के लिए कोशिश करने से मादियात हासिल हो जाएंगे Те без съмнение दुनियावी तरक्की имаха много хубав бизнес. कोशिश का नतीजा उस दायरे के अंदर मौजूद И така и неверниците искали, че мусулмани да бъдат над тях, अगर да владеят на тях. करने वालों को А по време на Умар разилла таала анху, सहाबा रिजवानुल्लाह अलैहिम мусулманите излязоха от Сирия. इस बात По това време, който живееха местните хора, помолили на мусулманите да не ги изоставят сами. Но मादी चीजों का ख्याल रखें те бяха християни. И те знаеха, че ще нападнат християните на мусулманите. Но въпреки това те помолили на мусулманите, че те да останат там и те ще помагат на мусулмани да останат там. दुनिया दुरुस्त होती Това беше най-добрият характер на мусулманите, на истинските вярващи, които починявали на религията на исляма. तजारत में दयानतदारी की वजह से मुसलमानों के स्पुर्द दुनिया वाले बेधड़क अपनी तजारतें Мусулманите получаваха царство आया से इंसाफ чрез религията, чрез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям и чрез исляма. हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के За тези местните християни за това искаха, за това помолиха на тези войници, мусулманки за войници да останат в Сирия. Чрез ла иляха илlallah Мухаммад Расулуллах शामी те получаваха това нещо. रोते थे और इसरार करते थे कि Това беше от истинската религия. Защо? हम आपके साथ Само чрез думите човек не може да върши такива неща, हालांकि शामी लोग докато той не ги показва своите дела. मगर ये आला अखलाक और हुकूमत का हुस्न इंतजाम था Нека тези мусулмани, जिसने शामी ईसाइयों को които сега владеят ислямски свят, те да мислят тези неща. पर आमादा कर दिया Втория халиф казва, बस गो बादशाहत обещания Масия е дал, например, един бизнесмен. मुसलमानों की बादशाहत Той е отишъл пари една съдия кази ये बादशाह и му дал пари. मजहब के तो फैल मिली थी
इसलिए मजहब के पीछे चलती थी и казал, че той отива на път, से इसमें когато ще се върне, той ще взема от него обратно тези пари. रियाया चाहती थी कि मुसलमानों की बादशाहत कायम रहे उनकी हुकूमत कायम रहे वो मुसलमानों И когато дойде време и той се върна मोहम्मद от своя път, फैल मिली थी той отиде при съдия и каза, че искам моите пари. जुबानी दावा नहीं था Но другия човек कि ईमान के तो फैल मिली отказал да го върне неговите пари. जुबानी दावे वाला И така той много стана притеснен. मगर जिसको सच्चा मजहब मिल जाए उसके अखलाक भी दुरुस्त हो Той отиде जाए और दुनिया भी при цар и говори с него този проблем. हुक्मरान इस नुक्ते को समझें И тогава, और अपनी който владетел беше там, той फरमाते каза на този бизнесмен, इस्लाम एक ताजर की मिसाल बयान फरमाया करते थे अल्लाह ताला से ताल्लुक че някой ден аз ще вървя в пазара, बड़ी रकम тогава другите хора ще идват при мен, ти също приближавай до мен. मानद के तौर पर Аз ще питам теб, और че как си ти, उससे वापसी какво правиш, и хората да мислят, че ти си моя близък приятел. की थैली मांगी Тогава ще ти питам, че от много време не ти гледах. मैंने कोई इमानत नहीं रखी और Ти може да казваш на мен कैसी इमानत своя проблем, че ти си бил на път निशानियां и сега се върнах इनकारी и ти си дал на пари на един съдия, на човек, и той е отказан да върне твоите пари. किसी ने बताया И така този владетел един ден отишъл в तक होती है तुम भी जाकर अपना मामला той отиде в пазара. उसने ऐसा ही किया मगर क्योंकि उसके पास सबूत कोई नहीं था Там също този кази съдия беше с владетеля कि बगैर सबूत के तो काजी को पकड़ и там този бизнесмен дойде при владетел कि फलां и владетел пита него, че как си शहर में जाएगा तुम и какви, дали имаш някакъв проблем. बड़े बड़े लोग इस्तकबाल के लिए मौजूद होते हैं सड़क पे И ти каза на мен, че ти си дал пари на някой човек. बेतकल्फी से बात Кажи какви знаци са за тези пари. करना जैसे मेरे दोस्त Тогава този бизнесмен е обяснил на владетеля на Саре, че такъв пари беше. कि बड़े अरसे से मिले नहीं Тогава той каза, че защо не ми каза ти преди. हुआ था И на същото място този съдия започна да говори и каза, इसका झगड़ा защо ти не каза на мен преди. में हूँ То твоите пари са при мен. कहा कि इस पर मैं तुम्हें कहूंगा Вижте, ако човек има полза за един владетел, कि मेरे पास तुम आ जाते че ако неговия приятел ще стане Бог, тогава колко голяма полза той ще има от своя Бог. इस दिन Ако той ще има връзка с Бога, тогава той ще има цялата сила. ये सवाल जवाब हुए И така бяха последователи на пророк Мухаммад Мустафа саллалаху алейхи ва саллям. खड़ा ये बातें Те имаха развитие само заради религията. И за това развитие साहब те имаха истинската вяра. साए Те имаха връзка с Бога. कि तुमने Ако ние ще имаме такава вяра, और किसी इमानत का जिक्र किया था тогава никой не може да отказва от своя Бог. निशानियां बताओ तो ताजिर ने वही बताया Тогава той ще има полза от своя Бог и той има всяко развитие. बादशाह का रवैया और सलूक देख चुका था काजी Трябва да имаме истина и така да се боим от нашия Бог. इमानत मेरे पास महफूज है अभी लाके देता हूँ Резултат такъв ще станете, че такъв човек ще им винаги има развитие в религия, в морала и в съветския живот. इंसान को ये इ- मुकाम दे सकती है कि बड़े बड़े И така той всякъде ще има развитие. ये किस तरह मुमकिन है कि खुदा ताला की दोस्ती Затова винаги човек да даде внимание към духовността за вярата си. ना गिर जाए И онези хора само, които говорят за материалните неща, तमाम दुनिया को हासिल कर सकता है те никога не могат да получават любовта на Аллах. ये बातें И човек трябва да се моли от сърцето, тогава той ще получава любовта на Аллах. बल्कि दुनिया उन्हें मिली वो मजहब के ताबे होकर मिली Ако така човек ще продължи, тогава ще има това истинското ईमान की развитие. जरूरत है जो खुदा ताला की रजा को जज्ब करे ऐसा ईमान होना चाहिए एक शख्स
जिसे कामिल ईमान हासिल हो, когато човек им приближава до религията, тогава той има съвършено развитие. За अखलाक के सारे शोबे от нас само онези хора ще имат такава нещо, които ще имат истинската връзка с Бога. दयानत, ईमानत, И вижте, онези хора, които бяха против нас, те имаха полза от Ахмадия джамаат, от нас. Големите противници има много голяма полза, но малките ходжи, те не получаваха нищо. उस पर अमल करने वाला होगा। Ако един човек с истинския начин ще върви към Аллах, тогава той ще има истинското развитие. सबसे ज्यादा तवज्जो Ние трябва да се молим चाहिए उन लोगों की तरह и така да се навеждаме пред Аллах, да получаваме Неговия любов и така ще имаме това развитие, на който ние ще се нуждаем. И имаме съвършено развитие. हर शय पर Ако човек приближава до огън, той ще се сети топлина. Как един човек, който приближава до своя Бог, той няма да има полза от него. मजहब में दाखिल होने से भी कमाल ही फायदा देता है। Затова винаги трябва да помним, че трябва да имаме истинската връзка с своя Бог и да подчиняваме онзи пророк, който е изпратен от него, गहरा ताल्लुक रखते हैं। и за да станем истинските вярващи. मौलवी सनाउल्लाह साहब वगैरह Така ще имаме истинския морал. दूसरे छोटे छोटे मौलवियों को कुछ И така ще имаме развитие в светския живот. कामिल इखलास रखने वाले И така ще имаме इतना ताल्लुक част, नहीं देता। истинската връзка с нашия Бог. खुदा ताला की तरफ चल पड़े, Тогава с истинския начин ऐसा पहलों के साथ ще получаваме благословите на Аллах अगर इंसान и ще, когато искаме светлина от Бога, тогава лъжа и другата мрака се изчезне от нас. की है Измама и другите грехови слабости, които са мрака и тъмнина, те ще отдалечават от нас. तो आप ही आप सब कुछ हासिल हो जाएगा। और जो तरक्की Нашите морали ще станат истинските морали и ще имаме развитие в нашия живот. Затова, живеейки в това обществото, हो जाते हैं, ние да възпитаваме своите деца така, ये सब कुछ छोड़कर те да получават тази светлина. और खुदा ताला के फजल से वो Трябва да ги обясняваме истинското учение на исляма. करनी चाहिए। И така нашите деца да имат истинската връзка с Бога. मजहब की हकीकत И ние също трябва да опитваме да имаме की मोहब्बत тази промяна в себе си и да имаме развитие в духовността. यही चीज आमीन। हमारे अखलाक के भी आला मयार कायम करने वाली होगी और दुनियावी तरक्यात भी हम हासिल करते चले जाएंगे। अल्लाह ताला के नूर से अगर हम हिस्सा लेने की कोशिश करें तो तभी हम हकीकत में फायद पा सकते हैं। जब हम एक लगन के साथ इस नूर से हिस्सा लेने की कोशिश करेंगे तो झूठ जो अंधेरा है वो भी हमसे खुद ब खुद अलग हो जाएगा। सुस्ती, फरेब और दगा और दूसरे जो बुराइयां हैं, दूसरों के हक मारना, ये सब जुल्मात हैं, ये भी खुद ब खुद दूर हो जाएंगे अल्लाह ताला के नूर की वजह से। हमारे अखलाक भी बुलंद होते चले जाएंगे और दुनियावी तरक्यात भी मिलती रहेंगी। बस इस मुआशरे में रहते हुए अपनी नस्लों को अगर दुनियादारी के बद असरात से बचाना है, मज़हब और अखलाक का जोड़ उन्हें समझाना है, दुनियावी तरक्की को भी हकीकी मज़हब के ताबे साबित करके उन्हें मज़हब से जोड़ना है, यानी अपनी नस्लों को, तो हमें अल्लाह ताला से हकीकी ताल्लुक़ जोड़ने की खुद भी कोशिश करनी चाहिए। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.